Здравейте, приятели! Какво ще правим днес? Разбира се, че наргиле, но не какво да е наргиле, а най-уникалното наргиле, което сме правили някога. Това е моя личен специалитет и ви гарантирам, че няма сте пушили по-добро наргиле, стига следвате стъпките, които ще ви покажа сега. Останете с мен, за да научите как да го направите. Както казах вече, днес ще правим специално наргиле, което наистина препоръчвам да пробвате. Това е любимото за мен и наистина според мен работи най-добре от всички други варианти. Често задавахте въпроси как изкарате повече пушек, как аромата да се задържа толкова добър. Сега днес ще ви кажа и ще ви покажа как при мен се получава най-добре това. Днешният метод ви дава гарантирано добър аромат и гарантирано много пушек. Нещата, които ще използваме днес, са моята обикновена глинена чаша, любимата ми. Естествено с нея и металната коронка. Фолио, защото методът този път е по-специфичен от другите методи и включва и коронка и фолио. И двете са важни, така че не пропускайте нещо от тях. Steam Stones на Starbuzz и препоръчително, но не е задължително, гелчета за мазане на Clouds, True Clouds. В случая имам микс от портокал и ванилия. Лично на мен аромата, ако се пуши по-отделно това кремче, не ми допада особено много, повече ми прилича на някакъв лекарствен аромат, но може би сироп за кашлица, но затова ви препоръчвам в този случай ще използваме все малко от него, колкото да придаде малко повече пушек и съвсем лек привкус към цялата смес, която ще направим. Освен камъчета на Steam Stones и гелчето на True Clouds, ще използваме и Alpha Hair. Избрал съм дъвка, защото според мен дъвката се връзва изключително добре с цялата тази комбинация. И всеки на който направя това наргиле, просто казва: вау, не съм пушил по-готино наргиле, така че ще използвам тази рецепта, която е доказана и наистина работи. Забравих да кажа, че аромата за камъчета, който използваме на Starbuzz е Tropical или така наречения микс от тропически плодове, ананас, диня, манго. Наистина е много свеж. Вземаме дъската, голям нож, разсипваме тютюна по дъската и започваме да го кълцаме на ситни парчета, но не твърде сити, защото ако са твърде ситни ще преминават през дупките, а ние не искаме това да става, защото ще почне да пада в водата и не се получава добре. Затова накълцаме колкото пропуска добре въздух, както вече знаете. Тютюнът е вече накълцан, рони се и пропуска добре въздуха, затова ще изгори равномерно, няма да прегаря много бързо от едната страна. Вземаме чашките, както обикновено, просто го поръсваме. Така, за този метод не ви препоръчвам да използвате твърде много тютюн, защото ще комбинираме тютюна така или иначе с камъчета, които ще стоят над него и затова използваме по-малко тютюн от обикновено. Няма по-малко далеч до ръба, може би до половината чашка. Ще е достатъчно. Няма да натъпваме, просто посипваме аромата равномерно. След като напълнихме добре чашката, доста под ръба, може би на 1 см под него, е време да добавим и камъчетата. Напомням, че трябва да ги разклатваме добре преди да трябва, за да се напоят равномерно с аромата. И слагаме не много, просто мъничко, колкото да насипаме върху аромата и да не надминава ръба на чашката. Разтиваме ги равномерно. Колко точно преценете сами, но пак казвам, не бива прекалявате с камъчетата, просто да има върху тютюна. И да не преминава ръба. Това е важно. Чашката изглежда ето така. След като чашката вече е пълна с тютюна и върху нея с камъните, по желание вече мога да добавим и гелчето на True Clouds, като от него, както казах, вече използваме доста малко количество, колкото да помогне малко с гъстотата на дима. Така, като го отворите, това представлява гела. Доста е странно. Мирише хубаво, обаче като се пуши
не е чак толкова прекрасно. Затова от него ще използвам супер малко количество. Просто навръщаме на лъжицата, загребваме малко, ето толкова. Ето вижте. И го слагаме върху камъните. Пак казвам, не е задължително в този случай дава добри резултати. Ако искате го слагите, ако искате не го слагите, пак ще получите много добро наргиле. Просто в този случай предпочитам да го направя така. Върху чашката слагаме фолиото. Като както обикновено гледаме да е добре опънато. Време е да пробием дупките. Равномерно на 3 пръстена, без да пробиваме в средата. Сега, специалната част в цялото приготовление е следната. Имаме чашката пълна с тютюн, камъни и гел. Сложихме отгоре алуминиевото фолио. Пробихме дупките както обикновено в 3 пръстена, без да пробиваме в средата. И сега на всичко отгоре върху чашката с фолиото слагаме и коронката. Да си помислите, че с фолиото и коронката температура ще бъде твърде ниска и няма да ни дава абсолютно никакъв дим. Това не е така, защото първо имаме камъчета, които ще започнат първоначално да пушат доста приятно. След това може и трябва да използваме въглените възможно най-близко до средата на коронката, за да имаме максимално много температура от тях. Не се безпокойте, няма да прегори. Точно поради причината, че отдолу сме сложили алуминиевото фолио, което предпазва от допълнителна температура, но ни позволява да изпитваме уникален вкус и да поддържаме нивото на пушек доста високо. Слагаме наргилето и палиме въглените. Въглените вече са запалени, използвам газово котлонче за тази цел. Най-лесно е. Един много полезен съвет от мен: никога, колкото и се изкушавате и колкото бързо да ги пали, не използвайте стъклокерамични котлони за палване на въглени. От горчив опит ви го казвам, не го правете, защото стават големи фалове. Наскоро ми се случи да се счупи стъклото, то при мен също се разтопи стъклото, защото съм малко тъп, ама това е друг въпрос. При други хора се случва просто се сцепи стъклото, не го правете, скъпи са тия котлони, не рискувайте да го правите, просто за 30 лева си вземете едно такова газово котлонче, сменете си пълнителите и просто забравяте, чиста работа, пали ги доста. Нали, малко по-бавно стъклокерамичния котлон, но пък си заслужава безопасността. Много съм доволен. Сложихме въглените, вземаме и моя запалителен маркуш, така му казвам. Слагаме го. Нали, не от най-хубавите, ама върши работа, сега която ще ви покажа. Много хора ми викат, изморявам се да го паля това наргиле, по 30 минути го дърпам, не мога да се разпали. Сега, продава за тази цел едни, наричат се компресори за наргиле. С тях, те са като ни малки помпички, има на батерии с ток, просто се слагат към края на маркуча, смучат въздуха, вместо вас за 0 време го разпушват. Има го в някои заведения, може би сте виждали как го правят, но ако не ви се дават пари за такова нещо, може да използвате един друг вариант, с който аз ще ви светна в момента. Моето тайно секретно оръжие е ефтино, но ефективно и 100% го имате и вие вкъщи. Слагате въглените в средата на наргилето, както вече споменах, при този метод е много важно. Пак казвам, използвате само натурални кокосови въглени, не кръгли запалителни, просто забравете ги, за нищо не стават. Развалят вкуса и са вредни, което е още по-лошо. Така, сега ви покажа секретно оръжие да започнем да запалваме наргилето. Сега ще останете леко изненадани. Време е да разкрие секретното си оръжие за разпалване на наргиле вкъщи. И това е пръкосмокачка. Да, точно така. Домашна пръкосмокачка, най-обикновена, всеки има. Включвате в контактчето, вземате маркуча, аз използвам друг маркуч, за да не цапам моя, но вземате го, махате на крайника от пръкосмокачката, остане само тази тръба, пускате пръкосмокачката и слагате, не го вкарвате вътре маркуча, даже не го оплътнявате да е плътно, защото това смуши супер силно от пръкосмокачката и ще смуши целият тютюн вътре в наргилето. Просто хващате с ръцете и леко поставяте в началото, предостатъчно е, колкото да започне да дърпа. Нека включим пръкосмокачката и да започнем да разпалваме. Гледайте сега какво става. Полудява.
Още малко. Така, наргилето изглежда, че вече е разпалено. Около минута и половина съм го държал на пръснокашката, много по-добре, отколкото се молите и си кабите дроба за половин час разпалване. Определено, както виждате, за минута и половина вече изкараме много плътен пушек и е наистина много вкусен. Обаче мен този маркуш не ме кефи изобщо и препоръчвам да направите като мен. Просто си вземате един хубав айс маркуч. И наистина ви го препоръчвам, защото веднъж пробвате ли такъв айс маркуч, повече няма да искате да пушите от друг изобщо никога през живота си. Той е пълен с течност, тази му част. Слага се в фризера 2 часа и половина, 3 и издържа около час, час и половина. Прекрасен, свеж и студен пушек. О, да. О, да. Това е наистина едно уникално наргиле. Супер вкусно е. Хваща малко повечко, така че не прекалявайте с него. Но ви гарантирам, че това приятелите ви пробват ли го веднъж, няма ви оставят на мира да им правите само наргилета и няма повече никъде друга да им харесва да пуши наргиле в нито едно заведение. Гарантирам ви това, го направите както трябва. Важните неща и нещо, което забравих да добавя, но е изключително важно. Фолиото в този случай е само един пласт. Не на 3, както обикновено го правим, само един пласт. Това е много важно, защото ако сложите фолио на 3 пласта, тук няма абсолютно никакъв дим да вадим. Така че един пласт фолио, чашката, тютюна, по възможност алфа-хер, разбира се, камъни на Starbucks, гелчето на True Clouds, което абсолютно не е задължително, но аз го слагам. И коронката с кокосови въглени задължително. Моля ви, не използвате други въглени, наистина само си хабите парите, дробовете и си губите времето с това и оставяте с грешно впечатление за наргилета. Така че това е. Айс маркуча, ако добавите, вече просто става божествено. Надявам се да съм ви бил полезен. Останете с мен и следващия път.